На семинар в Арбанаси екипът на БАСФ представи пълното си портфолио за успешно отглеждане на рапица и житни култури. За тази есен химическата компания е подготвила за фермерите и атрактивни промоционални предложения. Фокусът на презентацията беше върху есенните грижи за рапицата в две технологии на отглеждане. При Clearfield технологията в отглеждането на рапица, БАСФ предлага Клеранда, най-широко спектърния хербицид в производството на Clearfield рапица. Тази година имаме и специална оферта към фермерите, българските фермери в тази технология с 20% по-добра цена. Какво се означава това? 10% по-ниска цена от BASF, намаление на цената и 10% продуктов бонус. 10 при закупуване на 10 пакета Клеранда, 11-я е безплатен. Само с едно третиране по време на вегетация, хербицидът Клеранда контролира както широколистни, така и житни плевели. Клеранда се остава и единствения, който се справя успешно с кръстоцветните плевели и влосатката в рапица, както и с Клеранда пести и разходи на българските фермери. С едно единствено третиране имаме чисти рапични полета от плевели. За успешното отглеждане на рапица от БАСФ препоръчват използването на растежния регулатор и фунгицид. Карикс е единствения на българския пазар, който едното му активно вещество е типичен растежен регулатор – мепикват хлорид плюс триазол. Формулация направена специално и само единствено за рапица. Карикс допринася и за така наречения гланц ефект, благодарение на който по листата на растенията не се задържа вода и рискът от измръзване на рапицата при ниски температури е минимален. Освен като растежен регулатор, карикс действа и като фунгицид. С карикс имаме и ранен контрол на фомата като болест. БАСФ излиза с промоционални предложения и при конвенционалната технология за отглеждане на рапица. Виртуален пакет Лучезан със Стратус за 160 декара. Българските фермери, този пакет ще бъде оферен от дистрибуторите. При закупуването на тези два продукта за 160 декара, съответно те ще получат и 5% по-добра цена спрямо миналата година. Ефектът от приложението на Бутизан. След сеитба преди поникване, чист старт на рапичните растения от плевели, Стратус Ултра, вегетационен хербицид за борба с самосевката от житни култури, било то пшеница или ечемик. Традиционно една от платформите на БАСФ се извежда в стопанството на Колю Колев от село Овча могила. Добри са ми впечатленията, в добро сътрудничество. Нали, използвам основните им продукти, които бяха представени на настоящата презентация, както и останалите. Рапицата си господин Колев отглежда и по двете технологии. Основният проблем е синапа при рапицата. С клерандата се решава този въпрос. Също, нали, съм ползвал и конвенционалната технология, както и всички фунгициди, нали, които се препоръчват в тяхната технология, имат ефект и съответно ги ползвам, нали, ежегодно. Топ предложението на БАСФ при есенните грижи в житни култури е обеззаразителят Кинто Плюс. Голямото предимство на Кинто Плюс е дозата му на приложение, тя е една и съща, както в пшеницата, така и в ечемика, 150 мл за 100 кг семена. Кинто Плюс успешно се справя както с видовите гниенията, покълновите, болестите, които нападат стъблата, така успешно контролира и видовите главни, било то праховита или твърда главня. Освен като фунгицид, Кинто Плюс действа и като растежен регулатор. Растенията, третирани с Кинто Плюс, са с много по-мощно развита коренова система. Новината от БАСФ при отглеждането на житни култури е продуктът Систива, който ще е на пазара следващата година. Това е фунгицид за третиране на семена. Подчертавам, фунгицид, а не обезразител. Систива ще се прилага успешно заедно с обеззаразяването на семената или Систива ще се прилага заедно с Кинто Плюс. Една иновация в производството на ечемик за контрол на мрежестите петна по ечемика.
След презентационната част, гостите на семинара имаха възможност да задават въпроси и да получат полезни съвети от винаги отзивчивия екип на BASF.